Здравейте, приятели! Както разбрахте в първото ми видео, ще ходя на морска гара и вече съм на морска гара. Морска гара. Сега ще отида на един футбол, както ви казах. Там мога да спечеля едни награди, така че... се опитам. Така. Сега трябва да те снимаш. Ама само... Не знам. Дай... Колко? 10 лева. Колко? 10 лева. Имаш? Заката на време или? 10 удара на 6 гола печелите раничка, на 7 шал, на 8 малка топка, на 9 си избирате голяма топка или тениска. Запомни ли Никола? Не една... Ето, ще спечелиш ключодържател. Да. Благодаря. Правили дадохме ключодържател. И... сега се чудя къде е. Айде, ходим да седнем. На бускащите си колички. Приятели, мисля на блъскащите се колички. А не е и това. После приятели ще кача на и това. И там сега на блъскащите се колички мисля. Да, ето на блъскащите се колички. Това е много як ден. Това е най-готиният ден живота ми. Къде се плащат тези? Ето е и там мисля, че. Ого, че той е пълно. Те се возят да ходят с него. Моля? Май се кача на това. Обаче няма да снимам аз. Обаче баща ми ще снима или майка ми. Добре, първо съм на
Блъскаш ли? Да, първо се блъска. Колко пъти се блъскаш? А? Колко пъти се блъскаш? Еми, не знам. Елате и така. Два пъти. Един път. Един път. Да. А по двамата или по-отделно? Или сега сам искаш? Ми, как ти искаш? Максут, стой! Мухамед! Айде, с една количка ли се возим или по-отделно? Ми, как ти искаш, не знам. Не знам. Казвай. Как искаш? Не знам. Ако искаш заедно, ако ще няма мога да караш и да се блъскаш и да снимаш. Не знам, добре. Как ти искаш, как ти искаш? Айде сега. Добре. С една няма с кой да се блъскам. А? С една няма с кой да се блъскам. Си те стам. Ти на една и аз на друга ще снимаш и аз се блъскам. Добре, приятел. Ама аз как ще снимам? Аз трябва да държа кормилото. И ми с едната ръка, долу ще снимаш. Добре. Няма да можеш. Ще мога. А? Ще мога. Аз трябва да се качим с двамата заедно. Айде. Казвай. Не, айде. Аре, по-отделно. По-отделно ли? Да, айде. А? Добре? По-отделно? Да. Айде. А, ние сме по-отделно. Добре, иди да се там другия път. Къде? Ето и жетона. Ето жетона.
Помниш ли дете тук две деца се изджаскаха? Моля? Помниш тук дете стана две деца се изджаскаха? Да. Това стана от мене, пуснах едното, другото пуснах от мене. Сега искам ето и там. На едно дето нагоре надолу. Ето това и там. Работи. То само ти. Ще ме пуснат, аз съм ходил с Георги. Ходил си? Да, сходил съм с Георги. Много е як. Оле? Как се казва да вземе билет? Не, то е без такова билет. Без жетони. Да, просто даваш пари. После се кача на и това, че каже, че е опасно. Да. Жалко. Ето и това май не работи. То ни... Да. Ето няма нищо отворено днес. Освен пак на влакчето. Искаш пак на влакчето да си го... Да, смисъл. То и това не работи. О, на лодката. Лодката. Е това прави лодката. Ама ще пашиш, нали? Ма не, там буквално нищо не слагат. Нищо. Наистина ли? Ами, така като гледам. Така че вие трябва да ме снимате с GoPro, аз не мога. Що? Там буквално май нищо не ни слагат. Кое? Там тук май нищо не ни слагат. Не знам, не съм много сигурна. Тук нищо не ни слагат. Хубаво са пуснали тук. Лостове, да. Сега ръка се държи за него. Да, айде и тук. Гондола, да. Гондолата. Не, там. Чакай, там трябва да ходим. Добре, да се пуснем и това. И мисля и това за финал. Обаче не съм много сигурна. Че малко представяш ли си да заседна по средата на въздуха и... Не много се колебая дали... Затова ще помисля, ама след това ще помисля. Ето гондола. 8 лева. Добре, ето и тук. Сега ще платим. Ето влакчето. Татен, знаеш ли, що това ми изгасва? Разкрива екрана. Да, се спива. Само да се оправя GoPro. Аз нямам GoPro. Това ще приклади. Тате мисля да се пусна на и това. Кое? Е това е там. Не, там ще ми дадат само с някой друг. Да, едва ли ще ми дадат. Ето ти за гондолата. Това работи! Ето това работи! Вече взехме за гондола. Ман, това не работи. Мамо, това нищо не ти слагат, само се държиш. Добре. Ето да е това. Моля? Да, ето го.
ми слагат нещо, май. Той това там също отвори, май. О, тук не знам дали да снимам. Освен ти да снимаш. А? Освен ти да снимаш. Защо? Не знам. Ето как снимаш Как с телефоните? Снимаш и ти се държиш за... Държи се за... Добре, айде. Да. Цената е, да? Няма как да изпаднеш. Не се притеснявай. Добре. Това какво е? Кажина. Да. Искаш ли? Ето, че една чаша ще ми е много. Чакай само да. Я ще ти да помогна. Ето го виенската.
Добре. Айде там ще продължим. Добре. Айде да отидем да седнем. Какво стана? Къде ще Ами ходим за сега? YouTube, защото ти до сега си бил на YouTube Kids. Къде ще ходим сега? Ами, ако искаш последно или е това. тук гората, Последно това ли искаш? Предпоследно. Предпоследно. Добре. дай да пием. Искаш ли да отида аз да седна на боратата? Приятели, мисля за последно ето и там да се кача. И там ще бъдете да спираш, защото... Мога ли да го карам това? Това е малко добре.